Здравейте на всички и добре дошли в четвъртият епизод от поредица на Outland, която разцъпваме двамата с Вокси. Здравейте на всички от мене и да пожелавам честит национален празник. Да, между другото, вече е 3 март, така че честит празник на всички. Така, продължаваме напред, бац, аз вече минирам. Е, чакай, бе, викам тук... Как се скачаше, бати, тази игра? Бати... Не помня, кой толкова ти натисках. Трябва ми време, бати, защото аз съм забрал да играя. Бати, ти... Що, сериозни ли са, бе? Е, това не е сериозни, бе. Не, аз съм забрал да играя, всички копчета съм забрал. Бати... Паси втори тубон, дай. И аз паси, не знам какво става. Кое беше червено, кое е зелено. Да, да, да. Кое е зелено, няма като цяло, ама... Ма аз виждам зелено вече. Добре, чакай. А, между другото, знаеш ли какво си мислех на един като... Разцъквах... Така се мичък. Кое е, паси? За играта. Си мислех, че бац, ако си дълтони с тази игра, ще е много трудно да играеш. Стига, бац. Тежко. И... Пасявам като побежиш ми, бац. Тук има живот, бац. Само, че това се сменя. Сми, там и лаво. Само и лаво ми. А тук? Сериозно ли е, аз бъркам с двете. Е, стига бе, смени го бе. Бац, аз не виждам кой съм, червен ли съм, сини съм. Само на скандал. Ей, това беше пълен скандал, бац. Помниш го това? Да, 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 да. Тя съм си. Тук беше медуза, аз си знам. Точно медуза, бе. Не знам. А това си не, я ги зор. Ааа, не бачи, за то си мисля там! Се да убия медузата! Бачи! Лошо ме! Едно съм пак. Къде се качи, бе, бачи? Айде ме пича, фани са, дай му малко. Не знам, бачи, аз слизам долу, защото има... Аз съм като цял. Ехе, не, не, не съм, само тук не съм. Чакай! Бацай 20 секунди. Аз не мога да кача, бацай. Бацай 20 секунди. Не, не, няма как да, няма как да дойда, не държи, в смисъл. Бацай, имаш време. Като цяло 10 секунди. Бацай, ако го направя, не знам. Бацай като по филмите, бе. 5 секунди, бацай. 4, 3, аре, бе, 2, аре. 1, бацай. Но ти искам го, бацай, не става. Не ли също? Не, не се сръ! Как се сръ, бе? Се сръ беше, бац! Не е ли с... Как бе, бац, с лук? Добре. Не, се сръ, бац! Аз натиснах хуто около 10 пъти. В смисъл 100% чайно да спасе, разбираш ли? Баци, не стана като по филмите. Стана като в 10-те. А, тук има медуза, бе! Да, бе, бац, ти от 9 прескочи и аз. Бати, чакай си. Добре. Не. Това не е истина. Бати, тук има едно сърце от пиши, което само няма да взема. Бати, само не сменя цвета. Бати, то, дето ми го прати, дето... Идва с 300 мина покрай в асансьорите, разбираш, ще ще ме гръмни да паднаш по едно. Давай, бац, оправи го това. Има щит, бац. Взимай го, бац, тоже в пишу. Е! Тук на къде? Ай, добре, добре. Бац, смея цвета. А, тука беше това, бе, бац.
5 passos de ordem. Acho que se vê isso. Добре, защо изобщо ти тук нататък? О, не. Бац, лошо. Лошо. Е, стига. Щит ли бе, щит ли бе? Какъв щит бе? Това не е реално, бац. Как щит бе? Аз как оцелявам на... Направим, не знам. Ер, юс правя, бац. А, не! Взех това без диск. Искам да... А тука? А тука значи, значи нагоре и надолу трябва, бац. А, не. Добре. Бац, така е така, да. Защо съм червен аз? Не! Не! Жив ли си, бац? Аз съм жив, бац, обаче... Не за дълго. Добре, бе, как да скачаме да превключим едновременно? Не, какво стана, бе? Е, как падна, бе? Добре, бац, как? Не мога да... Бац, аз го правя, не знам как. Добър ден. Е, как ще му удари този? Това сериозно ли е? Сини ли трясна? Да. Сега трясна червени, сега пак трясна сини, брат. Знам. То горе, какво се оглежда? Сега ще... Та батка. Бат, спрем го. Бат. Сериозно ли си? Бац, как да го бирам това? А то съм сок... Как? Чакай, бе! Чакай, бе! Как бе, бац, е? Чакай! Е, как бе? Аз не мога да ги оцелям, бац! Това не е реално, бе! Чакай! Къде си, бе, бац? Бац, какъв е той терен? Аз на 144 хеца не мога да го видя, бе! Кой пуска? Бац, аз... Чакай, аз не, нещо се случва, бац, аз не мога да играя. Бац, аз не можех да играя. Не, нещо става. Не. Давай да го минаме, то бац, че искам да. Бац, аз умирам, разбираш ли? Чакай, че то са да му... да му лош. Глупаве работи. Иси, бац. Е, как бе, нали съм син, то син, как ще му отдаря? О, не! Забравих. Ключи беше на горе. На дясно. Чакай, забъд, без какво се удрявам, бъд.
Че да не час. Аз тук трябва ми отдолу. Аз... О, чий ти баци? Баци, байпас. Чакай. Къде съм аз? О, тук... Добре. Сериозен ли съм, мале? Още виж, дава, аз вече не мога да... Помня кое за какво беше. Тук се тобе сменям, скачам, хвърлям се... Ръката ми на тиковето и... Е, не! Страйквай да стрелята в Hero by Pressing O. Так, така, бе. А, вече имаме манали, бе, баци. Дали какво да баци? Това баци направо направим с дървница. Какво е то камък, бе? А, Crystal of Energy, баци. Като миниш през това ти дава енергия. Пак съм на едно. Тук е много лошо. Бе, бати, сега трябва фаним по 800. Не ще го фаним, обаче виж горе какво става. Мале, ето това е... Кандал ще покажеш е малко. Мале! Не, чакай, бати, стой. Стой ти си им, примерно. Не мога баци, тук постоянно това се смили, разбираш, това съм червени си. Чакай баци, не мога. Горе съм. Яс. Аре, бе, чага. Мале, не баци, сега да спасе по Wi-Fi, ама и можа. Не. Много лошо. Фанала. Къде сме това? Тук е наляво. Да. Сложни ли се, не цъка мотко? Как върху него точно? Това се смени са. Сменям се на червен след 10 бати. И само не се сменям. Добре, бати, давай. Чакай. Стига, бе. Добре. Аз съм горе като цяло, обаче. Бати, стига, как ги бях ще ли са бронирали, бе? Бати, надолу. Плъзгаш се и го... Това е супер скандал. Сериозен ли си? Бац, аз съм тука, ама... Ти разбираш ли, бац, че аз не мога да се кача по тези работи? Не мога, бац, аз. Бац, ще умра ли, бе? Не тягнат много нищо така. Ти на кой си се отбаци, не успяваш? Отбаци нищо не успявам да направя. Ей, аз паднах ли? Баци, тък му се качих, разбираш ли? Тък му се качих. Баци,
Съдбата е на... С уебе паци! Какво паци? Аз със свърсите ще бяха. Ами аз със свърсите ще живих тук, що? Значи сме се разбили към хори. Паци, скачай си. Чакай. Чакай. Чакай, паци. Дай. Дай. О, не! Не, не, много е тежко. Днеска направо... Това е скандал. Цялата игра. Ей, баци, стигаме вратата, бе! Най-накрая. А, чупи ли съм? Ей, имаше живот. Късно е, баци. И, колко ли казва? Бац, писете ли покейшен? А тук нагоре, какво има е така, само за... О! Бац, аз къде тук има? Сега тук... Я да видя аз, всъщност. Е! Там е много тишко. Дай да е да сходи долу. Бацки стиеме този долу. Я пак да хвърля едно от конца. Бац, дракон и аз умрях. Дракон, бац, внимавай. Бац, долу и домашно. Да. Бац, е лава, тук надолу има такова. Добре. Добре, ама не се връщам, разбираш ли? Паци е живот тук, аз... Умрях пе цял. Идвам. В смисъл, аз идвам, обаче дракона сега ще му убие. А, не. Паци, ти този дракон няма да убивам, а медузите ще... Да, да, да. Точно. Точно така. Бе, бацки, стия ме пунси, бе. Е, чака, бе. Е, не мога, бе, бацки. Баци, слезна по някакъв много бърз начин. А тук какво има, бе, баци? Не знам, а тук надясно се отваря. Ние ни отидахме съвсем грешно посол. Добре, бе. Значи все пак бац съм забърнал тази портал. Не е била маска. Това означава, че пак край на намето сме бързи. Е! Нали съм червен, защо му отрах тя? Бац, червени си, сини си, за тях няма значение. Е, как да се кача, бе? Не, пасто, нямам как да се качеш. А, какъв то живот? Е! Е, за малко. Паци, ще се качиш, аз ще умра. Бе, това не е възможно, е. Не чувствам, че ще умрем и ти ще се. Значи, паци, освен да умрем и двамата, да напусне горе. Но сам няма да пусни горе, защото не ме през вратата. Помниш ли? Стига. Е, да не ли активирам чекпоинта? Не, не, не. Седна друга ли. Добре, бъд, защо се отдръпва? Бъд там, бъд. Май, бъд. Ще работи. Всеки път аз не мога да скоча догоре и искам да ги убия. Да не говорим, че падам. Стоявам, къде? Аре, бе, чакай да се пише. Ето, бац. Еха, бац, направи някакъв като...
капан, да не можеш да се качиш. Ето, ето. Ооо, не! Това е пълен скандал! Еми, ние сега ще се качим, ме. Път си направи го. Активира чекпоинта горе. Не, я се бъдам. То дракон как го убиваме? Не знам. Само не го убиваме. Път се бие го отзад. Оо. Само дракони няма да ми излиза тук. Бей, бей, бей! Право в мене, брат. Боще това! Е, сериозен ли се? То много бързо, брат. Аз не мога да реагирам. И тук няма нищо. Девиант. Дохме се обадим. О, не! Бац, това е... Интернет е, разбираш. Да, интернет. Поне тук е само синята част, бе. Сини интернет. Бачи, дали не ги прати, ама ги усвоя? Е, това тук е супер скандал сега. Как да го... Не, сега... Това ще кажа, бачи. Аз виждам, ама стълбите е... Браво, си. Ся? А то... Моли! Честно ли? Не, не, чакай, чакай. Не, не. Баци, жив съм, като цяло. Баци, минах ли го, бе? Не! Как ще му убита от гълът там, бе? Чакай, баци, идвам. Това е фикуса, баци. Това ще е фикус в интернет. Чакай, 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 чакай. Баци, това ми е реално. Стига, бе, стига, бе. Виж как съм умрял. Баци, аз съм във въздуха, левитирал. С умрялото си тяло. Баци, няма как да се. Просто няма как да стане. Аз го оставям. Дай, брат. Хубай, ще ти синю. Е, чакай, бе, чакай. Това ти си направо мин, минус 300. Там е медуза, какво са? Това е медуза, права баланса. Какво си с нея? Айде, бе, защо така се удари го в ръба? Стига, бе! Не, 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 не! Кажи, само се подожи. Кажи се подчери. Това се правиш, мали... Нещо. Важно е да дойда. Сега дракон и пак. Ето нагоре, чакът ли какво има, бат, само е така. И нагоре има някаква стая безименна така. Една да я правя. Бат, се тук има врата. Да, вдигаш ти.
Дървен грал. Баци бе. А, наиграли се. Баци, тук не знаеш, че трябва да... Бяги, баци! Да, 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 да. Абе, двама се трябва сме. Да. Оооо! Оооо, бас! Това не е реално. Тежко е, много тежко е. И сега там и двамата трябва да станем червени, нали? Да. И как ще станем това, бъде? Бас е. Бъди червен сега. Чакай, бе, защо така в шипа е пълно. Добре, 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 добре. Е, какви сте бомби, бе? Боги пати. Оооо, трябва и горе това... да закараме бомбата ли, бац? Але, разкаме. То няма как да закараме отгоре. А знаеш ли тук е пътя, бац, към цяло? Оооо, бац, тук е много сериозна работа. А нагоре кой има, бац? Чакай, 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 чакай. Отгоре до врата. От там не направо да удариш, бъдце. Маци! Майде! Опа! Не, не, бъдце, дай, дай тук. Баци, какъв е този скандал тук, бе? Мале... Кво има там? Това е несериозно. Де... Това е несериозно, баци. Сега ще видиш. Синьош червен интернет. И как да го направим това нещо? Не знам, аз го минах, баци. Баци! Чакай, баци. Мирси. Чакай, спасявам ли? А, бъдзи чипсо! Добре! Това ми е реално! Чакай! Бъдзи чакай! Добре, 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 добре! Пусни си ми интернет сега! Чакай, стой така! Само стой така! Види да смериш нищо! Аз идвам! Нищо не съм смерил, бъдзи! Добре! Чакай да бъдзи върваме сега! Да! Правилно с дървица. Не, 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 не. И. Сега ще се отворя на врата горе. Мали. А, не, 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 бац, не, бот. Става вече. Сериозен си, но там не трябва да ходим, е. Много добре. Аре, бе? Е! О, това горе, баци, ние тук. Значи това се върху. Мая. Пак ли тук сега? Не, баци! Остана, бе, остана, бе. Бля, аз минам първи. Да. Правим бъдзо. Чакай сега, къде ще е. Много зле. Много тежко. Знам къде си. Не, къде да стане.
А нереално го оценяваш като доска. Това е нереално, баце. Обаче края на този епизод е нещо съвсем реално и това ще бъде всичко за четвъртият епизод от Outland, драги зрители. Чао, чао!